Здравейте хора! Ето днес решихме да направим клипче за лето. Днес сме на тема сезоните. Сезоните са 4. Пролет, лято, есен, зима. Оставя да не ги знаете. Така. Ето в момента сме пролет. Страхотно време. Така. Пиче съм както виждате, за да ни повярвате за тази пролет. Аз харесвам пролетта, ама не ми е любимия сезон. Любимия сезон е лятото. Пролетта ми харесва, има цъфнали цветчета, дърветата са цъфнали, има плодове, слънцето грее. Просто се чувствам по-приятно, но не да... И вървят време на време дъждове, ама не... Тази година много дъждове се изсипаха и това не ми харесва много. Да, пролетта. Да кажа. Пролетта. Приятно. Кофти, че сме на училище. Ето чак цветя. Просто е хубаво времето. Както тя каза, изваляха се доста дъждове. Така ето започваме за лятото. Лятото на мен ми е любимия сезон. Първо, не сме на училище. Топло е. Ходи се на плаж, море, Балкан. Къде ти падне, правиш каквото си искаш. И лятото изобщо не е, как да кажа, просто не ми отвъд вътре, как да го кажа. Много е приятно. Ограничено, не е ограничено като есента, зимата. Да. За мен лятото ми е любимия сезон. Лятото е пече много слънце, понякога си не съм много нещо. Не са вече с кожусти, работи, глупости, с късигащички си, да ти духа на краката. Приятно, че е свободно ти. Да. Ваканция сме, не се радвам чак толкова, но пак ми е добре като ваканция. На лятото мога да обиколиш България, защото времето е страхотно. Да имаш пари. Да. Това е важно. Да. Може да ходиш на Балкан, на море, както казва тя. Може да караш колело по всяко време. Да, да ходиш където си искаш с колело. А зимата как не може да караш колело. Просто лятото е един... Да, да ходиш да се пързаляме. Лятото е един страхотен сезон, който аз много харесвам. И нека да започнем с есента. Есента. Най-гадното нещо в живота ми на училище. Тогава започваме на училище. Аз няма да го коментирам. Аз ще кажа есента. Есента може да се каже между лятото и есента е моят рожден ден. По-клони към есента. Времето тогава е дъждовно, това не ми харесва, капят треската, пак е красиво, шарено е. Но не чак толкова не ми харесва, защото има много дъждове, пък аз мразя дъждовете. Зависи. Ако са слаби дъждовете, на мен ми харесва, ама то просто не са слаби дъждове. И Зима! Не! зимата е просто ми най-мразния сезон, но иначе си е красиво. Забавно. Да, пазара са сняг, души. Гледаш отпреди ти е там в Стара планина, не сега както сме в Казанов тук, в Лошник. Просто гледката е страхотна, виждаш деца играят, както и ние. Балканът е бял. Но много е яко. Забравяй да кажа, че е хубаво на лятото, защото има доста... Да, също забравяй да кажа за лятото. Просто е уникално да видиш тази поляна пълна с деца. Почти с 50 деца и тук да играят, да тичат. В училище също е пълно. Навсякъде е пълно с деца. Така, говорим за зимата. Зимата има най-мразен сезон, макар че е красиво. Трябва да се навечер с кожусите, седиш повечето време вкъщи. Деня бързо свършва, нямаш време почти за нищо. Бързо се стъмнява, а лятото до 9 часа е хубаво, страхотно, приятно. Да, седиш до 12 часа навънка, пък зимата седиш най-много до 9 часа навънка. Просто най-много аз в 8 часа се ляга в зимата. Добре. Умразен сезон на зимата. Добре, така, това клипче приключва. Следващото клипче, което може да направим утре, ще е за България. Общо всичко в България. Цялата България. Довиждане!